Така е по-хубаво, да, ма? Айде. Ще затварям. Коко! Дата ли излезе? Агънци багънци дават по телевизора за ти. Не ще, Що ме за навънка? заради интереса, клати песа. Не ще, за да не те излъжим, ще ти покажа какво има вънка и ще влезе. Той знаете, много го обича даже навънка. Само не го пускай долу, че веднага се мята върху букука и... Има вятър. Да. И сега нищо не се вижда, защото е също светлината. Да. Ай. Брадата. Брада. Коко, скуби го бе, ба, мама. Скуби го да го отучиш да се подлага доброволно. Няма. Пипна.